Добър вечер. Много е трудно да говоря след преждеговорещите. Това, което чухме, е информация, която ще ни трябва много време, за да я осмислим. Сега, тази среща е интересна и искам да кажа няколко думи за момента. Много е сложно. Някога всички тези неща, като изкуство и наука, са били в едни хора, които са били странни, по-особени хора. В какво се състои тяхната по-особеност? Виждате ли, в нашия език има една дума, нарича се индивид. Тази дума индивид всъщност е осъзнаването, че вътре във вида всъщност има два вида. Ин-ди-вид. Тоест всъщност това хомогенно общество всъщност не е хомогенно, е хетерогенно. И в него има нещо като има слоеста структура. Тази слоеста структура всъщност външно няма как да я осмислим, докато не влезем вътре. Затова идеята за индивида и осъзнаването на индивида е нещо, което всъщност е програмирано вътре във всеки от нас. Сега, защо говоря за тези неща? В крайна краща аз съм художник. Преподавам в художествената академия и всъщност се занимавам с нещо, което условно мога да го нарека теория на изкуството. Всъщност, теорията на изкуството е нещо като науката, която по някакъв начин обслужва една особена дейност. Доколкото е възможно изкуството по някакъв начин да бъде вкарано в някаква позлатена рамка на някаква наука. И така, значи, в тази, така да се каже, дейност, в това направление в теория на изкуството, всъщност има нещо като пет дисциплини. Едната е перспектива, комбинаторика, цветознание, композиция и цветознание, композиция, комбинаторика, анатомия и перспектива, 5 са. Така. Всъщност те не могат да бъдат разкъсани. Всички трябва да бъдат заедно. Няма как да бъдат разделени. Разделението на цялото е всъщност анализа, което в един момент е инструментариум на науката. В същото време цялото разделено не може да бъде познато. Ако ние разделим цялото на части и изследваме всяка част, очаквайки, че след като разберем цялото или частите на цялото, след като свържем тези части, може би ще познаем и цялото. Това е най-голямата заблуда. Затова изкуството всъщност се занимава не с анализа, а с синтеза. В този смисъл синтеза е нещо като теза, която не е теза и антитеза, а е нещо, което свързва двете заедно. Нещо като вътрешни връзки. И така, сега, защо стигнахме до там? На някакъв етап всъщност в обществото се забелязва едно разделение на направленията. Един човек не може да свърши всичко сам. И с това ние вече имаме разделение на дейностите, с които се занимават членовете на това общество, на социума. Това води до разделение на дейности, с което се занимава един, примерно, учен и един художник. Общото между тях е, че всичко това завършва като един краен акт, като процес. Значи, един от сериозните проблеми на съвременния свят е връзката между факта и акта. Факта всъщност е формата, формалното, а акта е процеса, който води до този акт. Сега изглежда като игра на думи, но виждате ли, творецът по някакъв начин е нещо като медиатор между светът на мислеформите, защото там всяко нещо, което вие наблюдавате около нас, всъщност някога е било мисъл. То не е съществувало. Тази сграда, всички тези неща, това, което държа в себе си,
т.е. микрофона, всички тези неща са били някога мисъл. За да се превърнат от мисъл във форма, се появява един необходим медиатор. И този медиатор е онзи, който в един момент превръща мисълта в нещо, което можем да го наречем план. Нали? План. Този план, той трябва да сведе до онези, които всъщност не владеят този език. Езикът на мислеформите не е, забележете, линейният език, с който ние общуваме в нашето общество. В обществото обикновеният език, с който ние общуваме, е линейен език. В линейния език, забележете, една мисъл трябва да следва някаква определена линейна връзка. Докато светът на мислеформите, то е нещо като избухване на свръхнова. Всъщност всичко се поражда от един невероятен импулс, който ние не знаем как се генерира. Ние не знаем как става този творчески акт. Тайната на творчеството не ни е известна. Всички от тези опити, които ние правим, за да изследваме мозъка, да изследваме материалното, всъщност са едни доста такива много важни, но в същото време са доста ни отдалечават от нещата, от същността на нещата. И така. Значи, този, който в един момент трябва да визуализира мисълта, защото за да се материализира, трябва да мине през един процес на визуализация. Значи имаме мисъл, след това визуализация на мисълта и след това тази визуализация води до материализацията. Това всъщност е процес. И там се появяват, разбирате ли, онези хора, които ние наричаме творци. Защото ние не можем да кажем, че творецът е човек, който прави картини или прави скулптури. Всички са творци на някакъв етап от тяхната дейност. Тоест, за всяка дейност ние говорим за наличието на праг или ниво, което ние наричаме изкуство. Дори и в кулинарното говорим за кулинарно изкуство. Говорим за изкуства, свързани с почти всички човешки дейности. Това означава, че този, може би, този те наречен праг, нали, всъщност изкуството е праг, който в един момент не се преодолява някакси с линейният език. И затова линейният език на нас не ни върши работа. Затова голяма част от информацията, като ние получаваме, получаваме с нелинейният език. Сега това са чувствата и там се появява и окситоцина. И там се появяват всичките онези неща, които са ни събрали тук в тази зала. Затова тази фундация РЕ, нали, е всъщност опит за връщане към предезиковото общуване. На някакъв етап, виждате ли, ако ние приемем, че там в Библията всъщност е описан някакво общество. Това предезиково общество всъщност е общувало, но не с линейен език. Този език, с който те са общували, защото, виждате ли, всички същества, обитаващи това особено пространство, са си разбирали. Не може да кажем, че е телепатия, но е някакъв език. Този език е съвършен, защото този език в един момент ни дава възможност ние да контактуваме отвъд. Защото изкуството като процес, който преминава от мисъл във форма, всъщност е транскомуникация. Комуникация от една информационна среда в съвсем друга информационна среда. Тази другата информационна среда, за която ние говорим, тя не е достъпна за всички. Може би причината е в някакъв бъг вътре в индивида, нали? Това, за което всъщност ние се занимаваме с тези странности, изследвайки мозъкът на Айнщайн, който с негово съгласие след смъртта е нарязан на филийки, защото тогава още не е имало такава технология, нали? Ядрено-магнитен резонанс. И виждате ли, всичко това нещо, това са години, много години, при което в един момент за тези години стоят огромен брой хора с тяхната невероятна концентрация да преминат, пак казах, отвъд. Сега, защо говоря за тези неща? Ами защото докато ние не осъзнаем този процес и не осъзнаем неговото качество, говоря за качество на процеса, не за количество. Количеството няма да ни доведе до качество.
има там някакъв принцип, който като че ли сме го наследили още от Хегел за количествените и качествените изменения, но не е съвсем сериозно. Виждате ли, както казва един поет, два полуострова не правят остров. И два полуинтелигента е интелигент. Тоест, ако съберем две неща, те няма да станат едно цяло. Нали? И няма да станат повече. Нали? И така. Сега, изкуството. Изкуството като някакъв, изкуството като някакъв процес, който ни съпътства през целият ни живот в абсолютно всички дейности. В абсолютно, пак казах, всички дейности, е един много дълъг път, който път всъщност ние се раждаме на пътя, все едно живееме на пътя, умираме на пътя. Проблемът с пътя е с това, че на някакъв етап ние се появяваме на пътя и като че ли на нас ни е изтрита картата на пътя преди нашата поява. При което ние вървим по пътя, но знаем, че е имало и преди. Знаем, че ще има и след, но не знаем на къде води пътя. Този път условно, забележете, изкуството борави с аналогии. То не борави с логика. Аналогията е нещо странно. Тя е транскомуникация по следната причина. Говоря за координация и субординация. Координация всъщност е връзки в една равнина, докато субординация предполага съществуване на пространство с други измерения, при което субординация е връзка с тези слоеви в пространство. И така, говорейки за тази субординация и за пътя, в един момент ние се задаваме основната идея или основното, как да кажа, основният в будизма. Всъщност това е идеята за пътя. Дао. Сега, не искам това да звучи като някаква такава религиозна проповед или нещо подобно. Аз говоря за пътя. Пътя всъщност като движение или пътя като стремеж, пътя като смисъл, пътя като цел съдържа едни много странни, парадоксални нива. Витгенщайн казва, че този, който е на пътя, не вижда целта, този, който вижда целта, той няма път. И така, действително пътят и целта са две неща, които са в някаква особена връзка. Тази връзка е интересна, защото ако по някакъв начин за нас пътят е все едно движението или целта, всъщност към целта няма пътища. Защо? Защото има много пътища. Този, който ни гледа отгоре, евентуално, в някаква друг ракурс, той ще види, че ние се движим. Той ще види пътя, но той няма да види целта. Защото целта е иманентна. Целта е вътрешно състояние на индивида. На индивида. Този път е белязан от експеримента. Експериментът е нещо доста странно. Той всъщност, извинявам се, ние говорим един език, в който не се взираме, защото използваме термини, думи, понятия, които някак сме ги наследили, но не ги разбираме. Експеримент всъщност е една синтагма, която включва т.е. извън периметъра на менталното и извън периметъра на умствено постижимото. Тоест, забележете, пътят винаги е път, който ни кара ние да преодолеем границите на света, който ние сме си поставили. Науката борави с граници. Има няколко неща, които са нещо като знакови за науката. Предмет на изследване, граници на изследване, понятен апарат и тъждествен апарат. Тоест, няма изследване без граници, има неизследвани граници. И в този смисъл ние се стремим към тези граници, но тези граници са вътрешни и зато и ние сме мащаба на света. Едно от най-важните неща е светът и мащабът за света, т.е. това сме ние. Премествайки границите си, ние разбираме и света, защото увеличавайки, как се казва, периметъра на менталното, на менталното, всъщност по някакъв начин ние вече можем да изследваме и връзките, защото светът съществува само като връзки. Няма свят. Тази цялата история с реалността, това са, как да кажа, все още някакви атавистични усещания и осъзнавания. Всъщност всички ние по някакъв начин възприемаме различни светове. Езикът само ни служи за да стигнем до конвенцията, т.е. до договора, че
всъщност всеки от нас изпитва същото, но ние не изпитваме също. Тази идея, че можем да изпитаме също, опитвайки се да го обговорим, създавайки някакъв език, който опосредства нещата, общо взето е доста наивен. Всичко това, забележете, е изкуство. Изкуство борави с тези, не знам как да ги кажа, защото те вече не могат да бъдат и назовани. Но тук виждате, текат някакви там картинки, които са компютърни графики. Вижте ли, в изкуството се случи нещо. Инструментариума, с който ние разполагаме, също се променя, но вътрешната, иманентната цел на пътя също се остава същата. Онова, което ни свързва с онези цивилизации, съществуващи преди нас, протоцивилизациите, такива е имало, също забележете изкуство. Ние не знаем какъв език са говорили. Ние не знаем каква наука са имали. Знаем обаче, че те са чувствали по същия начин, по който чувстваме и ние. Онова, което ни свързва са чувствата, а чувствата са хиперезик, защото те не са фонетичният език. Ако ние се опитаме да чрез линейният език да изразим чувства, ние сме безсилни и го знаем това нещо. И така, тайната е някъде в окситоцина, или може би окситоцина е кода. Не го знаем. Допускаме, на този етап допускаме. Дали унеси преди нас, живеалите преди нас, те също са стигнали до окситоцина и ние не знаем. Дали са го наричали по този начин, пак не знаем. Какъв език са говорили, каква религия са имали. Това също не знаем. Но знаем, че са чувствали по същия начин, по който и ние чувстваме днес. Онова е тази хипервръзка. Връзка отвъд. Транскомуникацията, това са чувствата. И затова изкуството и науката са двете страни. Двете страни. Няма как двете страни на монетата, или не знам как да го кажа. Нали? Но тази полярност в един момент, на която ние сме осъдени, в един момент тя е и спасението. Не случайно там на среща, когато се събрахме и трябваше да решим какво правим по-нататък, защото тези контакти трябва да продължат. Не случайно се стигна до идеята, единодушната идея за едно. Не заедно, а за едно. Защото, забележете, човешкото съзнание, човешкият език, човешката същност е изградена на полярния принцип. А всъщност нашата вътрешна цел, забележете, е може би онова едно, монадата. Онова, което е непостижимо, онова, което е отвъд език. Какво е то? Какво ще стане? Дали някой ден ще се съберем отново и ще почнем да общуваме по онзи начин, начинът пред езиковото общуване? Това не можем да кажем. Знаем, че словото, което всъщност в един момент е нещо много важно, защото така е казано, всъщност е и присъда. Защото всички онези неща са в словото. Виждате ли, ако ние общуваме отвъд езика, без словото, няма да има войни, няма да има престъпления, няма да има образование, няма да има нищо, защото всички ще знаем всичко. Също както, още малко свършвам и ще можете да говорите. Може би говорих малко дълго. Може би говорих малко дълго, но нали разберете, за 10 минути не може да се кажат тези неща. Те трябва да се преживеят. Преживяването е процес. Много, много странен, но винаги вътрешен процес. Нали? Иманентен процес. И това е пътят. Пътят като символ, аз доста често казвам, че пътят е една магистрала, на която ние се раждаме, движим се по нея и в един момент, може би в някъде, ако приемем, че съществува прераждане, значи някой ден на някаква част от пътя ние стигаме до края на пътя, до края на магистралата. Изведнъж разбираме, че пътят свършил и се забива в една пустиня. Няма повече път. Ние си задаваме въпроса: кои са строителите на пътя и защо този път е свършил тук, до тази магистрала? Какво трябва да правя след като стигна до края на пътя? Какво, тръгвам през пустинята? Добре, но в пустинята пътища няма. И така, въпросът за пътя, въпросът за магистралата, въпросът за конвенцията, въпросът за договора, въпросът за концепцията, въпросът за мнението, въпросът за субективността, въпросът за обективността,
Забележете, науката и всъщност езика има за цел да обективизира субективността, защото пространство е субективно преживяване. Или както често казвам, пространство на орела не е пространство на охлюва, защото охлювът и орела обитават единно, но не едно пространство. Пространства са много и те не могат да бъдат разделени. Познаването на тези всичките пространства е, забележете, онова, за което ние се раждаме и продължаваме. Да се раждаме и да се раждаме и да се раждаме и да се раждаме. Някъде в някакви части на нашата планета има хора, които не вярват в прераждането, но някъде пък има места, за които там в Индия и на някои други места, това с прераждането въобще не се обсъжда. Смята се, че е естествено. Има твърде много доказателства за това. И така, преминаването от линейното в цикличното време е всъщност едно от състоянията на изкуството. Всички изкуства. Не говоря само, понеже като художник, в един момент, може би ще кажете, че аз говоря само за изобразителните изкуства. Говоря за всички изкуства. И така, мисля, че твърде много говорих, но пак съм, мога да кажа, щастлив от това, че се събрахме отново. След дълга раздяла, всичките онези от нас, всеки от тях се занимава с нещо и всеки тича в някакъв коридор. Може би един ден ще успеем да сглобим представата за света. Може би ще успеем. Не знае. Но колкото повече се приближаваме, толкова повече се раздалечаваме. И колкото повече се раздалечаваме, толкова повече се приближаваме. Това са някакви невероятни контакти, които са винаги отвъд. Радвам се, че сте тук, защото, виждате ли, в залата има твърде много хора, което просто не очаквах. Вчера, например, отначало бяха много малко хора и изведнъж се напълни залата и трябваше да изнасяме все повече и повече и повече столови. Благодаря на организаторите, благодаря на публиката и се надявам, че тези срещи ще продължат за бъдеще.